Здравейте хора, вече съм сигурна, затова това е втора част. И продължавам да си пиля. Чакам да се изтъни този нокът и ще говоря с вас. Ще си разказвам някакви истории, работи. Много искам да ви разкажа, например, каква искам да стана. Искам да стана актриса. Много добра актриса съм. Сънувах тази вечер, че Злато момче, Сейран и Федит са дошли вкъщи и правят някакви аматьорски работи. И аз говоря за... След това ще чувам с тях за снимка. И те нарочно са направили, че викат, че имат много работа и ме отблъскват. И аз плача вътре в къщата. И след това Федит ме вижда. Как да го обясня? Федит ме вижда, че съм плакала и затова вика на Сейран да говори с мен, да си направим снимка, да си работи. И след това тя ме пита каква искаш да станеш, каква ти е мечтата. Искам да стана такова актриса. И тя вика, добре, каква ти е мечтата? И аз викам, не знаеш. И след това, и тя ми вика... Да имаш 500 брюкли. Моята мечта, викам, че е да отида в Турция. Планяхте да я направиш? Да, не съм мечтала да отида в Турция. Не, ние ядохте. И след това, тя ми казва, окей, я да ти видя как играеш. Аматьорски. За смене да познаха ли? Не. Здрасти, имам и аз канал, казва се Marti.90.80, но ще го променя. И тя ми вика, добре, да те видя как играеш, може да те включим в нашия филм. И след това в трети си бяха в края на втори сезон. В началото на втори сезон. И затова не беше. Да, баш началото беше. И аз викам окей. И те ме включват. И те ме виждат как играя. След това отивам в Турция. И понеже баба ми не се е дошла също, и оставам оставам в Сейран. И да, така че след това ме вкарват в ролята на сестрата на Федита, но това беше моето такова аматьорско. Накрая за тая сестра, но това беше в моя сън. И ме вкарват като на сестрата на... И ме вкарват 15 годишно момиче. Алекс, и аз каза народ да венгете към се направи. Не звънгайте им се направи. И след това аз им казвам, че да, и ме включват там в ролята. Отивам в Ордо в Турция и майката живеят в Ордо. И след това аз съм била много смела, такива работи, много съм пистолетала по всяко едно много момиче и съм била много красива и такива работи. И влизам, отиваме, майка ми казва, оправяй си багажа, на турски по-точно, оправяй си багажа, отиваме за Истанбул. Аз искам, добре. Ама аз не искам, затова си измислям някакви работи. Отивам ушким при баба ми, за да й пея песен. Да, някаква аматьорска неща за последно. И сега ми каза да тръгваме. И аз към, каква хубава къща. И тя вика, да, тук вече ще живеем. И ще запознавам там с Федит и Сейран. И да, такива неща. Това беше моят сън. Толкова беше хубав. След това сънувах попит. Не, лапички, дето сега са много известни. Вчера вечер. И вчера вечер бях сънувала Федит и Сейран, как се запознат. Бях сънувала един път и Козе и Йылдыз и Окажик. Ама той е турски. Иди кажа. Той е турски сериал, затова не го знаете. Освен ако. И да. И честно казано, това е моята мечта, да стана актриса. И аз казвам там, после... не, забравих една част, когато отивам да се запознавам с човека, който ръководи
филмите. И той ми вика, я да те видя когато играеш. И аз вика, заплачи, разсмей се, бъди тъжна, бъди... Къде филм? Да не ти пречи. Такива някакви неща. След това аз му викам, окей, драги. И след това ме вкарват филма. Да, хора, това беше моят сън. Имаше още, но не го помня. Помня само до тук. И после сядаме на масата, разказваме си живота, такива работи на Сейран. И Сейран вика да се в техната стая. Да. Еди, не кожата ми. Аз много искам да бъде така. Добре, не мога да го направя толкова, но това да видим как ще бъде. Хора, буквално много пъти не дам. Да. Няма. Ще има много забавни видеа, ще гледам на с брат ми. Ще видите доста забавни видеа. Ще има румтур, неща. Ще има румтур. Да, такива неща. Ще има как чисто и такива видеа. Как правя неща. Делям. Ще има филмите вещицата на Рич. Да. Ще има нашата баба и такива. Очаквайте съвсем скоро, може би и днес, филм как правят тези неща. И така, хора, чао! Това беше от мен. Ще има трета част, защото започвам да снимам филма